събитието на тази неделя ще бъде пъстро и ще се танцува, защото днес ви каним на празник на индийската култура. Наш специален гост е посланника на Индия, негово просвещенство Санджай Рана. Добре дошли, здравейте! Добър ден! Да. Започнах с грешка, простете ми. Да, но дамите до мен, които след това и ще танцуват, са, да започнем с лесното име, Стела Христова, Сачи. Добре дошли. Здравейте, само ще рисувам в кана. Добре. Шабнан Комари, вие ще танцувате и обидан се? Да, но нямаме търпение да започнем с господин Ран, с вас. Вие и вашата съпруга, Барбара, вие сте в България вече повече от година. А как ви се струва страната ни? Как се чувствате тук? Миналата година пристигнахме през март и тогава бяха времената на COVID. Използвахме това време да пътуваме, за да може да разгледаме вашата красива държава. Имате толкова богатства природни. Посетихме много важни исторически обекти. Покачвахме се, катерихме планини. Също така планини не само близо до София, на Мусала се изкачихме, Вихрен, както така Рилския манастир. И сме много впечатлени от България. Много ни харесва тук, обожаваме я. Хората също са много приятни и дружелюбни. Много се радваме да чуем, че така се чувствате. И вярвам, че и фестивала на индийската култура, който предстои сега в София и Варна, ще привлече пък много българи, които, както вие виждате, най-красивото от нашата страна, да могат да видят някои от най-красивите ценности на Индия. До мен е господин Иуд Раш Шарма, който ще ни разкаже за фестивала Best of India. Да. Благодаря. First of all, добре ден. Индия се намасте. Преди всичко, Индия казва намасте. With the help of our ambassador, Mr. Rana, помощта на нашия посланник, господин Рана, преди две години бяхме тук и сега с тази помощ и подкрепа от посолството вече сме тук за втори път. И тъй като има страшно много интерес от страна на българите и сме готови да идваме и отново, и отново. И българите много се радват и много уважават индийските продукти. Ние също харесваме и българите и не идваме само за да правим бизнес. Идваме също така да развием много близките отношения между българския народ и индийския. Индийският фестивал, който в момента тече в София, и стартира преди около десетина дни. В момента изложбата продължава в зала Универсиада. Отваряме в 11 часа и може да посещавате изложбата до 8 часа вечерта. Във Варна също има? И сега вече може, през седмицата може би малко по-трудно, но събота и неделя е по-лесно да се посещава. И удължихме тази изложба до 3 юли. И всички гости и жители на град Варна. We would also like to invite all the people of Varna. Going to Varna and have a exhibition, the same Indian exhibition, Indian festival. Във Варна също ще има същата изложба от 7 до от 8 до 17 юли във Варна. The venue is Palace of Sports and Culture of в Двореца на културата и спорта във Варна. Та можем да опитаме индийска храна, вие също да имате рисунка като моята от Канахен. Whatever is made with hand in India handicraft. Всичко, което ще видите, е правено ръчно. We have brought here. There are more than 50 exhibitors. Има повече от 50 изложители. We are 50 exhibitors and they have brought everything. Yeah, you understand? Да. They have brought
like you can say, whatever is made in India with handicraft, всичко, което се прави в Индия, ръчно ще видите тук и в това изложение. Това е една миниатюрна Индия. Да продължим с нашите специални гости. Пушката ще гръмне в края на нашия разговор, когато ще може да видим изящните ви танци. Много е хубаво. Много благодаря. А сега към дамата в нашето специално студио. Госпожо Яворска, вие откъде сте и каква е вашата история на запознанството ви? Идвам от Полша. Срещнахме се с съпруга ми в Средния изток. Двамата и там изучавахме арабски. Така се срещнахме по средата между Полша и Индия. Как се справяте с българския? За мен е малко по-лесно. Разбираемо, защото идвам от страна, където говорят славянски език, също така я знам и руски, така че разбирам доста добре български. А ваше превъзходителство, има ли много българи, които пътуват до Индия и много индийци, които идват в България? Българите, разбира се, пътуват до Индия, но искаме още и още да идват. И това е поради различни причини. Някои от тях туристически турове, някои имат бизнес контакти. Имаме много съвместни предприятия между двете държави. А как виждате сътрудничеството между двете страни и то специално в сферата на културата? Винаги сме имали добри взаимоотношения с България. Има индийски студенти, групи, които посещават България. Също обратно има български студенти, които се обучават в Индия. Също така има в Делхийски университет има преподавател по български език. И също има преподавател по хинди в Софийски университет. Какви са приликите между двата народа? Има ли прилики? Има ли сходен начин, по който правим фестивалите си? Има много прилики, защото ние сме наследници на едни много древни традиции и древни култури. Ние обичаме фестивалите, българите също обичат фестивалите. Имаме много общи неща помежду ни. Например, мартеницата. Нека да вземем мартеницата. Имаме много сходна традиция. Завързваме такава една нишка. Сестрите завързват на братчетата си. И това се нарича ракшабандан. И е много сходно. Така че е много учудващо, че имаме такива сходни традиции между двата народа. Така е, наистина е удивително. А българите също обичат, увличат се по индийски филми, като започвам от Слона, моя приятел. Та до кой беше този сериал, който наскоро също беше много популярен? Малката индийка ли беше? Как беше? Малката булка. Да. Имате ли идея да показвате повече филми в България на от Боливуд? Има много филми, които идват. Не само нови, но и от по-старо време. Но искаме да ви запознаем с новите филми. Много филми се правят в Индия, в Боливуд. И искаме да организираме един филмов фестивал. И в София има мултиплекс, която всъщност мултиплекс се управлява от индийска фирма. Така че бихме искали да поканим в Синеграм град, там и да се организира този филмов фестивал. И много близко ще го очакваме. Госпожо Яворска, вие намирате ли прилики между две култури? Мис Яворска, имате ли прилики между двете култури, българин и индиян? Както каза моя съпруг, фестивалите са доста, някои от тях са сходни, но това, което мисля, че народите, български и индийския, са много така добродушни и много разчитат на семейните взаимоотношения. В двете държави се
обръща много внимание на приятелите и на семейството. И още нещо, което е много популярно в България, е йогата и аюрведа. Има много български приятели, които посещават Индия в такива места. И то има дългодишен интерес към йога. He's very much interested in yoga. Do you practice yoga yourself? Да, практикувам йога, но трябва да призная, че той е по-редовен от мене. Какво бихте казали на хората, които знаят малко за йога практиките? Красотата на йогата е, че лесно. Всеки може да практикува йога. Както младите, така и по-възрастните. И за начинаещи, за експерти, подходящи за всички. И всеки ще има полза. Например, по времето на пандемията, хората, когато нямаха възможност да правят упражнения, да излизат навънка, е много подходящо. За да може човек да така здравословно да продължи да живее. Има много йога клубове и групи, които са тук в България. Миналата седмица отпразнувахме Международния ден на йогата на 21 юни с едно мероприятие. И организирахме на полянката пред катедралата Александър Невски. Имаше упражнения и това беше показано по целия свят. Хората по целия свят, както и в Индия, успяха да видят красотата на София и на катедралата Александър Невски. Наистина много наситена програма имате и наистина помагате на много българи да се потопят, макар и в малка част от колоритния свят на Индия. Позволете ми да се върна при дамите, защото ние обещахме на зрителите да продължим с нашия разговор и да има танци накрая. Какво правите вие още? Продължавам да рисувам с кана, защото каната е част от всеки празник в Индия. Тя се рисува за благоденствие, за радост, за любов, за щастие и винаги много благоприятно. Тя е подобна на амулет. Сега ще бъдете защитена, докато имате кана. А, така, добре. И за много любов, така че. Много благодаря. Благодаря. Момент, ето да, ще покажа. Можете ли да дигна ръката? А вие, като българка, кое беше най-изненадващо, най-странно, чудато за индийската култура, което не знаехте преди? Аз от повече от 20 години изучавам и вече от 15 преподавам индийска култура. Това, което за мен винаги е било най-прекрасното в Индия, е топлината, която идва от самите хора. Тоест ти отворени сърца и това чувство, че винаги си придружен и подкрепен в общността, индийската общност. Там не можеш да останеш самотен или изолиран. Нещо, което в наше време много страдаме хората на Запад. Какво можем да вземем, да научим от тях? Да се радваме всеки миг и да създаваме много красота в ежедневието си. Защото е важно красотата да бъде в дребните неща на живота. И нека, преди да завършим с танци, и вас да попитам какво можем да научим от индийците, какво можем да вземем от тях, от вас. Кажа нещо, което е общо между всички ни. Ние споделяме знанието. Ние също можем да се получим от България. Имате много богата традиция. България е древна държава. И също това е един взаимен обмен. Ние започнахме с българска традиция, северняшка сватба. Продължихме с индийски традиции. Поканихме всички наши зрители да отидат на фестивала Best of India, най-доброто от Индия, в София и във Варна, защото там може да опитате традиционна храна, да видите платове, бижута, изключителни накити, подправки, какво ли не, да се потопите в пъстрият свят на Индия, а ние обещахме да се разделим с танц, така че аз ще отида при нашите специални гости, за да ви оставя да поздравите всички наши зрители с традиционен индийски танц.
бъдещето на парите ни с подуправителя на БНБ Нина Стоянова. Назад към природата. Защо все повече млади българи избират селото пред града? Преди неделния обяд влизаме в кухнята на Симона.